Румен Стоянов, директор на детско-юниорската школа на футболен клуб Сливенски герой. Господин Стоянов, първо за много години. Започва нов цикъл в вашата кариера тук на ниво футболен Сливенски герой. Вече готови ли сте с плановете за подготовката за пролетния дял на шампионата? Разбира се, сме готови. По принцип, всяка възрастова група, календарът е различен. Съобразили сме тренировъчен процес съобразно началото на първенствата на различни възрастови групи. Смятам, че имаме условията, което е най-важното да подадем една нормална подготовка в град Сливница. Не е необходимо да ходим на дълги лагери, да търсим други дестинации. В принцип, разполагаме с зала, изкуствени терени, лично подготвяне основният за евентуалните контроли, които ще изиграем. Мисля, че имаме условия да ходим подготовка с всички възрастови. Така, вие знам, че много отрано обичате да планирате всичко вече. Имате ли планове за контролните мачове, основно на отбора от старшата възраст? В случай ние имаме желанието да имаме календар още от сега, но съобразно с другите школи и с другите отбори, така, на този етап не можахме, особено не си искаше календара на старшата възраст да е готов. Не можахме да направим контроли, не сме готови на този етап с съперниците, но с датите сме готови. Ще имаме съперници, това не ни безпокои по принцип. Сега започва школите. Ще има и яснота и от другите школи. Ще може да се гласуваме тренировъчните обекти. Изпитвате ли трудности относно атмосферните условия? Тук доста сняг е паднал, но все пак гледам, че залата е отоплена, не е толкова студено. Залата е перфектна, изкуственият терен се чисти, ще ни бъде на разположение. В принцип, това, което казах в началото, мисля, че в Сливница вече има нормални условия за подготовка на нашата детско-юношеска школа. Така, благодарение на хората, които управляват клуба, благодарение на общината, на клуба. Със сигурност Сливница е, може би, един от 10 града в България, който разполага с най-голяма детско-юношеска школа. Вие планирате ли да разширявате? Имате ли вече планове, в които да разширявате детско-юношеска школа с подбор на нови деца? Опитваме се, искаме така да селектираме деца, искаме, разбира се, да подобряваме на селекцията. Трудно ни е, в региона сме силни и можем да подбираме деца, така с деца от София нещата са малко по-трудни. Лека-лека и в тая посока се работи, имаме възможност да транспортираме децата от София до Сливница и обратно. Това е пак благодарение на хората, които се грижат да имаме всичко. 2018 година ще бъде запомнена с годината, в които вие постигнете, как да кажа, изключителни успехи в футбола с всички възрастови групи, въпреки конкуренцията на столицата. Да, стараеме се, вече участваме в столичните първенства и се представяме добре, което ме радва. В принцип, ще ми се да бъде и по-добре, но това всичко е свързано с селекция, с подбор на деца, което надявам се тази година ще подобрим. Каква е формулата за успеха? Какво трябва да се докажете отново, за да може да постигнете резултати, които вие със сигурност обичате да постигнете? Формулата на успех е много селектирани деца, широка пирамида, това означава, че освен селектираните трябва да имаме и доста наши деца, с които да се работи, добри треньори. Това, че сме постигнали успех, за мен е, когато в първият отбор играят деца от школата, когато играят футболисти, които са мили пред школата на Сливенски герой, това е успех на една школа. В края ще ви попитам и за нещо, което е извън на футболен клуб Сливенски герой. Утре заминавате с отборът на професионалисти без договор в тяхната пореден период на подготовка. Бихте ли споделили с нас какви са плановете? Едноседмичен лагер и контрол в Гърция. Прави се всякакъв нещо. Мисля, че е полезно за футболистите. Мисля, че този проект помага на доста футболисти да намерят своите професионални отбори в бъдеще. В Гърция ще бъде контролната среща с трета дивизионен отбор в Санти. Мисля, че
как всяка година и тази година това ще продължи успешно. Школата ще си работи на пълни обороти, треньорите абсолютно. Имам пълно доверие, всичко работа, която е необходимо да се свършим, това ще се свърши. Благодаря много и пожелавам успех. До нови срещи.